Здравейте, мили дами! Радвам се, че приехте това предизвикателство, коя съм аз, и се включихте, за да се свържете със своята автентичност, лична сила, увереност, като бъдете честни със себе си. Вашия живот, който имате в момента, е резултат от вашите чувства, мисли, решения и съответно действия. И какъвто е той, ако се огледате и се замислите, всъщност това е и вътре в вас. И хубавата новина е, че когато искаме нещо да променим в нашия живот, когато нещо ни харесва, ние можем да променим вътре в нас нещо. И по този начин ще се промени и живота около нас, т.е. и нашия живот. Това го знам от личен опит. И малко по малко, с малки стъпки, могат да станат промени. И колкото повече стъпки се правят, то и има постоянство, промените стават все по-големи. За да имаме живота, който искаме, е нужно да видим кое вътре в нас резонира на това, което е отвънка, и кое е това, което искаме всъщност да променим, за да има съответствие на това, което желаем. Ние получаваме това, което ние излъчваме. Както казват, огледало. Всичко, което нас заобикаля, нашия живот, хората, които срещаме, ситуациите, в които попадаме, са наше огледало. Тоест, трябва да видим кое вътре в нас искаме да променим, за да променим и в живота. И ако нещо не ни харесва, е нужно да направим тези промени, както казах, с малки стъпки. И всичко това е възможно. Аз съм го видяла, аз съм го направила. И разбира се, може всеки друг. Вие също. Очакват ни леки, приятни, кратки задачки, видеа. Ще се радвам да ги правите ежедневно и в коментар аз ще направя постове, в коментар вие да ги споделяте. И ще има ответна реакция, ще си направим и срещи в Zoom и надявам се да ви хареса по такъв лек и приятен начин да стигнем до нашата същина и да се свържим с нашата автентичност, защото всъщност това е една основа за абсолютно всичко, каквото правим, за абсолютно всяка промяна и действие. Приятни срещи! До скоро!